Слава на Бога, брати и сестри, продължаваме с разглеждането на Евангелието според светият евангелист Марко. Стигнахме до трета глава, ако не се лъжа. След това се възкачи на хълма и повика при себе си онези, които си искаше. И те отидоха при него и определи 12 души, за да бъдат с него и за да ги изпраща да проповядват и да имат власт да лекуват болести и да изгонват бесове. Определи Симон, на когото даде името Петър, Яков Заведеев, Яковия брат Йоан, на които даде името Воанаргес, т.е. гърмящите. И Андрей, и Филип, Бартоломей, Матей, Тома и Яков Алфеев, Тадей и Симон Зилот и Юда Искариотски, който го и предаде. И влезе в една къща и народът пак се събра, така че той и учениците му не можеха и хляб да ядат. А близките му, като чуха това, излязоха за да го хванат, защото казваха, че не бил на себе си. И книжниците, които бяха слезли от Йерусалим, казваха, че у него е Велзевул и че изгонва бесовете чрез началника на бесовете. Но той, като ги повика, казваше им с притчи. Как може Сатана да изгонва Сатана? Ако едно царство се раздели против себе си, това царство не може да устои. И ако един дом се раздели против себе си, този дом не ще може да устои. И ако Сатана е възстанал против себе си и се е разделил, той не може да устои, но дошъл му е краят. Обаче никой не може да влезе в къщата на силния човек, да ограби по къщата му, ако първо не върже силния и тогава ще ограби и къщата му. Истина ви казвам, че всички грехове на човеците, на човешките синове ще бъдат простени и всички хули, с които биха богохулствали. Но ако някой похули Светия Дух, на него няма прошка, за него няма прошка до века и е виновен за вечен грях. Това рече той, защото казваха има нечист дух. И дойдоха майка му и братята му и като стояха вън, пратиха до него да го повикат, а около него седеше едно множество и казаха му, ето майка ти и братята ти вън търсят те. И в отговор им каза, коя е майка ми и кои са братите ми. И като изгледа седящите около него, каза, ето майка ми и братята ми, защото който върши Божията воля, той ми е брат и сестра и майка. В другия превод, който извърши Божията воля. Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме в Твоето име, за да слушаме Твоето Слово. Ние знаем, че в Твоите думи има дух и живот и нека те да станат дух и живот в нас, да не бъдат само теория, но да ги живеем на дело, така каквото и да поискаме от Теб да ни бъде. Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме Твоето име на това място, молим Ти това място да го осветиш и да го опазиш от сатанисти, антихристи, лъжехристи и хора, които желаят да съсипат църквата Ти. Ние знаем, че те няма да успеят, но ги очаква страшно осъждение, защото си казал, че портите адови няма да надделеят на църквата. Молиме Те, дай ни благодат за говорене, за слушане, дай ни, Господи, благодат за молитва и най-вече ни дай сили за изпълняваме Твоето Слово. Наистина Ти си ни дал две много леки заповеди да обичаме Бога с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили и ближния, както себе си. И ако това не вършиме, каква полза, че се събираме и каква полза, че знаеме много и че може да цитираме цели глави от Библията,
ако не изпълняваме Словото Ти, затова ни дай сили това, което четем и научаваме да го прилагаме на практика, за да не бъдем забравливи слушатели, които мамят себе си, но да бъдем внимателни изпълнители на Словото, за да имаме добър успех, където и да отидем. Благодариме Ти, благослови ни сега, благослови ония, които имат проблеми, благослови и цари, които са с тежки заболявания, благослови Юлия, която има много тежко главоболие, благослови Русица и освободи от атаките на лукавия. Молим Ти за Любослав, благодарим Ти, че е започнала работа, молим Ти, Господи, помогни да си оправи учението, да си завърши училището, моля Те, върни го семейството, молим Ти, Господи, за Мартин, ето той се радва, той ни слуша редовно, също и за Петър, отвори, брати, за техното изцерение. Молим Ти за Светла, Господи и Цария, отвори вратата на сърцето й, да Те приеме и да бъде спасена душата и изцерено тялото й. Благодарим Ти за Георги, който с радост Те прие за Свой Господ и Спасител и ние чакаме Неговото пълно божествено изцерение. Благослови, сестра Розалия и нейната дъщеря, развържи от този бяс, който измъчва и тероризира целия дом. Мило за Петя, Господи, и цари коляното, и цари окото, и милост, Господи, за всички Твои люди, молим Те, Господи, за брат Иван, Страмария, за Тервел и за целия им дом. Господи, смили се за сестра Здравка и цари внучката й, и цари нея самата, и цари гръбнака й. Молим Те, Господи, за Мартин. Дигни го на крака от Велико Търново. Молим Те, Господи, за Мариан от Велико Търново. Молим Те, Господи, за Гергин. Развържи го, освободи го и цари го, за да се прослави името Ти. Също и неговия приятел, ето Ти, тук се прослави, той беше освободен и церен, скачеше вънка пред стълбите, но сега отново се е влошил и ние не знаем причината. Затова Те молиме, Господи, да се смириш над него и да го помилваш. Благослови тия, които пътуват по пътищата, по морето, по въздуха, помогни им и опази ги да стигнат живи и здрави по домовете си. Опази домовете ни, Господи, от природни бедствия, от градушки, наводнения, земетърси. Опази страната ни, Господи, от междуособици, от всякакво зло. Бъди с нас и ръководи ни, Душе Святи, слава да бъде на името Ти. Амин. Когато се моли за опазване на църквата тук от сатанистика, ще опази. За Петя виждам един бял кон, обаче на черни петна. На белия кон има малко черни петна. Има дявол, Господ дава сила, но има нещо. И за приятеля на Гергин, който се е влушил, виждам мъж, който свири на акордеон. Ами не е лошо да свири на акордеон, но зависи какво се свири. Дали се свири прослава на Бога или се свири нещо друго. Така казахме оня път, че ще почнем да разглеждаме живота на апостолите, защото ние знаеме много малко. Ние тук четеме, че Исус призова апостолите, описва кои апостоли са. Апостол Йоан в първата глава на Евангелието от Йоанна разказва как Господ ги е призовал, когато е отишъл да се кръсти в реката Йордан. Йоан Кръстител го е посочил и е казал: ето Агнецът Божий, който взима греховете на света.
Апостол Андрей и апостол Филип са били ученици на Йоан Кръстител и веднага са тръгнали след Исус. След тия думи те са отишли при него и са го попитали: «Раби, где живееш?» А той ми отговорил: «Дойдете и вижте». И така те са отишли с него и са престояли целия ден заедно с Исус. На другия ден апостол Андрей отишъл при брат си Симон и му е казал: «Намерихме Месията» и го е завел при Господ Исус Христос. Исус го е погледнал и му е казал: «Сина Йонин, ти ще се наречеш Петър», което значи канара, и на тази канара ще изграда църквата си. Тоест на канара ще бъде изградена църквата. Тук имаме списъка на тия апостоли. Не е възможно да прочетем и да научим всичко за 12-те апостоли, но аз ще се постарая един по един на всяко събрание да чуем по нещо за един от апостоли. Започваме с първия апостол. Двамата апостоли, Андрей и Петър, заминават на риболов, след като се срещат с Исус. Но той ги намира и ги вика с думите: «Вървете след мен и аз ще ви направя човеци, а ловци на човеци». Матея 4:19. Апостол Андрей участва в нахранването на 5000 души с 5 хляба и 2 риби. По-късно, заедно с още други 4 ученици, пита Исус какво ще се случи с Йерусалим и с тия големи камъни, за които, на което Исус обяснава какво ще стане, че камък на камък няма да остане, а всичко ще се срине. Заедно с апостол Филип те казват на Исус, че някои елини желаят да го видят и да разговарят с него. Ето, те вече водят души при Исус. След Петдесетница апостол Андрей заминава първо да проповядва Евангелието в Мала Азия, след това в Гърция, и тръгва по бреговете на Черно море, като е минал и по бреговете на нашето Черно море, през сегашна Румъния, сегашна Украина, стигнал е до Абхазия, бил е в Крим и там е навсякъде е създавал общества, църкви. Като на един хълм се е изкачил до Днепър, аз съм бил на този хълм, има голяма църква. Сега забил е един кръст там и е казал: на това място ще бъде издигнат храм. И този храм се казва Андрей Първозвани. Свети Андрей Първозвани. Отишъл е на север при скитите, които са днешните руснаци, днешна Русия. Минал е през Армения и Грузия, където и до сега има предания за неговото пребиваване и организирането на църквите и обръщането на арменците и грузинците. След това е минал от другата страна Понт на Черно море в град Синип. Там заедно се е срещнал с апостол Матей и са претърпяли ужасно страдание. Затворили ги в затвора и ги били до смърт, а после ги изфърли вън от градските порти. Но Господ се явява пред тях и изцелява ги, и апостол Андрей се връща обратно в града. Това се е сторил и до днес се разказват
нали, предания за този случай. А от 7 век има запазени негови проповеди в този град. По-късно проповядва във всичките тия западни градове на днешна Турция, на Черно море, и отива в Гърция. Там се среща с Иван Богослов и посещава Ефес, където 2 години заедно с него служат в Никея. Там Господ извършва чрез служителите си Иван Богослов и Свети Андрей много чудеса и мнозина езичници се обръщат. След това проповядва в Ираклия, Хелкидон, Трапезун. Проповядва в Осетия и Абхазия, в Сухуми, Херсон. Посещава и Византион, днешния град, Цариград. И там ръкополага първият епископ в Византион, Стахий, един от 70-те Христови ученици. Обхождайки градовете на Гърция, той вече в преклонна възраст достига до град Петра, където завършва земния си подвиг, разпънат на кръст, но вързан с въжета, която част от жителите на покаялия се град, включително и жената и брата на управителя, се надигат и народът се опитва да го свали от кръста. Апостол Андрей се моли: Господи, не ме лишавай от тая опитност, да не ме свалят от кръста. Управителят се съгласил да бъде свален от кръста, но точно когато го сваляли от кръста, той издъхнал. След няколко дни управителя, който наредил да бъде разпънат, апостол Андрей, след 2 дни се самоубил. Апостол Андрей бил погребен от християните заедно с жената и брата на управителя с големи почести. В 6 век император Констанций наредил мощите на Свети Андрей да бъдат пренесени в Цариград. Кръстоносците ги пренесли в град Амалита, където почиват и до сега. Амалита. В град Амалита се намират мощите на великия апостол Андрей. Ние знаем от Евангелието няколко стихове, а виждате колко е бил дълъг жизнения му път. И ще видим дали има някои от апостолите, по-натам един след друг ще ги разглеждаме. Дали има някой от тях да е бил проспериращ християнин, забогатял милионер? Дали е имало такъв? Защото сега чуваме по авоните да се проповядва това учение, че всички християни трябва да бъдем милионери, богаташи. И по този въпрос също искам да ви кажа, че вчера имах едно видение, което страшно ме стресна. Видях огромни тълпи народ да тичат и да влезат като чели пред отвор на метрото. Нали? Точно такъв е, отгоре е покрит, отдолу е метрото. Тичат! И така ми се дава видение, че различам, че всичко това пада в някаква бездна.
Всичко това пада в бездната. Хиляди по хиляди хора загиват. И след това ми се даде интересно видение, не мога точно да го обясна, но като че ли това е земното кълбо е разделено на такива пояси. Един пояс, втори пояс, трети пояс и четвърти пояс. Се вижда опасано цялото земно кълбо. В първия пояс е света. И тия хора от света тичат и падат, а тук е бездната. Тук не съм го нарисувал, тук е малко по... Тук е бездната, където хиляди хора загиват. От света има врати към земните църкви, през които тия врати са отворени. 24 часа в денонощието човек може да отиде на църква, но може и да излезне от там. Може да влезне, но може и да излезне. Какви хора са в църквата? Първо, има хора, които търсят физическо и духовно изцеление. Те са дошли в църквата, обиколили са болници, природолечители и други учители, най-различни, и накрая, за съжаление, идват в църквата. А би следвало да бъде обратно. Първо в църквата и после при лекарите. Втората категория хора са, които търсят спасение на душите си. Тези, които търсят физическо и духовно изцеление, също търсят спасение на душите си. Но втората категория са роби на греха. Те искат да бъдат освободени от греха, но не могат. Не могат. Това са бързаните от различни демони и бесове. Това са хора, които искат да бъдат освободени от алкохола, от цигарите, от сексуалните бесове, от други извратени деяния, но не могат. Не могат. И тук Святия Дух ми каза, че най-много трябва да се молиме за тия човеци. За тия, които са вързани, те имат най-голямата нужда. За тия човеци най-много да се молим. Искат, търсят Бога, но са вързани и не могат да бъдат освободени. Не могат. Ето тук идват хора, които искат да бъдат освободени, искат да фърят цигарите, искат. Но ние малко се молим и за тях. Дори ги гледаме малко от високо, както брат му на блудния син. Отиде да пояде имота на баща си и сега баща ми не ми е дал едно козле да си за кола да се повесела, а сега коли на него, коли за него угоеното теле. За тия хора трябва да се молиме най-много. По-миналата неделя бехме при един човек, болен от рак, и го попитах, вярваш ли Бога? Не вярвам. Вярваш ли, че Исус Син Божий? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам! Искам! Започнахме да говорим с него, поговорихме, молихме се, дадохме един мирен договор, направихме отрече, не може да си представите каква радост ни изпълни. Тая радост, която Исус казва, че има на небето. Когато един човек се кае, когато един човек се кае на небето, е радостен празник. Но ние виждаме, че този човек ни потърси, защото имаше нужда от изцеление, физическо изцеление. Но заедно с физическото изцеление той потърси спасение на душата си и аз съм уверен, че неговата душа е спасена. Че името му Георги е записано на небесата. Трета категория хора са, които идват в църквата за забавление и за изява. Това са певци, оратори, артисти,
за съжаление, които внасят църквата духа на този свят. Това е истина. Внасят духа на този свят в църквата. И много често църквите се превръщат в музикални, естрадни, сатирични и други театри, а някои в цирк. Гледах едно видео и даде там Димчо. Един пастир играе рок на пред авона и се върти като помпал. Прочетете книгата на Дерек Принс. Какво беше в църквата? Превръщане на църквата в цирк. И народа се крекоти, смее се, радва се. Какво е това? Църква ли? За такава църква Девид Улкерсън каза, че се е превърнала в Изавел. Това е Изавел. 17 глава, прочетете Откровените, да видите каква е Изавел. Коя е Изавел? Която блудства царе, управници и така нататък. А Бранхам казва, че това е Лаодикия. Разбира се, аз не съм съгласен с Бранхам, който казва, че последната всички християни ще бъдат в последната църква Лаодикия, защото съм сигурен, че има и такива общества, където църквата е Филаделфия, благословена или прилича на Филаделфия. Но това е истината. Четвъртата категория християни са тези, които идват на църква заради просперитета и материалното благословение. Разбира се, ние нямаме нищо против това християните да бъдат добре материално обезпечени, да бъдат богати, проспериращи, успяващи християни, но това не трябва да бъде цел на християни. И ето те стигат точно до Лаодикия, от нищо не се нуждаят, забогатях. Знаем и за такива християни, които се хвалят с самолетите си, имат самолети, имат лимузини, богатства и така нататък. И от нищо не се нуждаят. Само че Исус казва, че са голи и боси, въпреки огромните им материални придобивки. И петата категория хора са в църквата са слугите на сатаната. Има такива хора, които са слуги на сатаната. Това са сатанисти, антихристи, внедрени в църквите, предатели, клеветници, хулители, които изпълняват заповедта на дявола да откраднат, да убият и да погубят. Което казва Исус, ние го четахме по-миналия път. Аз идвам, за да имат живот вечен, а те живот изобилен, а крадец идва, за да открадне, да убие и да погуби. И тук възниква въпроса сега. За кои да се молим? За първите можем. Просто ми се казва, предавам ви го това, което вярвам, че от Святия Дух. За втората категория най-много трябва да се молим, защото те имат най-голяма нужда. Най-голяма нужда у ние, които искат да се спасат и са вързани от разни демони, бесове и навици, които не могат да се освободят. Ще се молим и за тези, които искат да се изявят в църквите, нали, и внасят този светски дух в църквата. Трябва да ви кажа, че Свети Василий Велики говори за покривалата и казва, покривалото не трябва да бъде шапка или капела,
а да бъде така сложено покривалото, като наклонете капаците, за да не гледат жените, да не гледа съседката си и да я коментира как се облекла, нито да гледа съседа си и да се опитва да го съблазнява. Това говори Свети Василий Велики. Масово по евангелските църкви покривалата се свалиха. Донесаха го артистите и музикантите и тия, които внасят светския дух в църквата. Те всички ще си отговарят. Можем ли да се молим и за слугите на сатаната? Ние ето чуваме сега, че един сатанист се е покаял. Бехме с брат Динчо в град Русе, там един сатанист се е покаял, който е от голяма величина. Те имат татуировки по телата си, от които се познава кой какъв началник е в сатанинския свят. Той беше с две звезди на рамената, това означава, че е малко път главният сатанист в България. Малко под него. Той се е покаял. И ни пита как да изтърка сега и да изреже, трябва да си прави операция, да махне тия петолъчки, черни петолъчки на рамената. Ето тия хора също са, може да се покаят. Но, може ли ние да се молиме за тия човеци, Господ да ги благослови, сатанисти, антихристи? Това означава да се молим за Сатана, да се молим за духа на антихриста, да се молим за лъже пророка, да се молим за Юда Искариотски, да се молим за Пилат Понтийски, да се молим и за Нерон. Съгласни ли те да се молим за тях? Не. И аз не съм съгласен. И аз не съм съгласен. Но тия, които отиват в църквите, да рушат църквите, некои от тях може да се опомнат и да се свестат. Ако те поискат да се молят, сатанисти, антихристи, предатели, доносници, и дойдат тук и искат да се молим за тях, ние сме задължени да се молим. Хулители, клеветници, ще се молим и Господ да ги спаси и да ги цари. Но когато те се занимават с сатанинската си дейност, ние не можем да се молим за тях. Не можем, защото ставаме съучастници в техната сатанинска дейност. Не можем, аз не мога да се моля нито за Юда, нито за Нерон. Някой може да се е молил за Нерон. Но ако го правим, само си губиме времето. Просто си губиме време. Защо? Защото те са осъдени. Ако те, докато са живи, не се обърнат, заминават всички за ада. И магиосници, и врачки заминават за ада, ако не се обърнат. Защото Исус, като е казал това, това е закон, не може да се промени. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. И за осъден човек, колко и да се молиш, няма да стане. Няма да стане. И ние си губиме времето, нали, тук да се молим за един, кой си. Вярва ли? Не вярва. Е, няма да стане. Каква огромна разлика е между този, който каза, искам да повярвам, и той, който каза, не искам да повярвам. Огромна е. Не искам да. И така по-натам, тия отделни пояси ми беше обяснено, че от всички тия човеци, включително и четвърта категория човеци, може да влезнат в Христовата църква, истинската Христова църква, която е невидима на земята. Тя не е. Тя е фактически и православна, и католическа, и баптистка, и методистка. От всички тия деноминации има хора, които са запечатани в Святия Дух, и те са Христовата невидима църква. Тя не се вижда.
Във всяка една от църквите има врати, които посочват пътя към Христовата църква. Но кой може да влезне в тази църква? Оня, който мине през тесните врата. През тесната врата, която се нарича Исус, а оттам се минава само с искрено покаяние. По никакъв друг начин. Запомнете го това. Абсолютно по никакъв друг начин не може да се влезне в невидимата Христова църква. Чрез съблазни, чрез хитрости. Дай сега ще направим рок-концерт в църквата, да дойдат младежите и да няма да станат. Няма да станат. Те може да станат членове на църквите. Няма да станат. И това е грешката на много роднини, които ги тикат, дай ела на църква, тука да седиш, дай тука да се помоли, той е за тебе да влезеш в небето. Това е унижаване на Бога. Той няма да се съгласи с такива християни. Няма да ги приеме. Той иска християнина да падне пред него и да изповяда греховете си и да моли за прошка. Всеки по-отделно. Всеки по-отделно. Не може аз да се моля за спасението на Панчо, той не иска да вярва и Бог да го спаси. Няма да става. Мога да се моля, докарай го до покаяние. Нищо повече. До там. Той трябва да се покая. Може ли един въпрос? Като свърши. Извинай, че те дадох за пример. Ама не, един въпрос. Този, който влезе през тесната врата, защото Исус казва, мнозина ще искат да влезнат, но не ще успеят. Мнозина ще искат да влезнат Небесното царство, но не ще успеят. А този, който мине през тесната врата, той си изпълнява това, което Исус говори, той ще бъде освободен от греха, света и Сатана. Той ще бъде свободен. Свободен от Сатана. Свободен от греха. Свободен от този свят. И това са хората, които са новородени и водени директно от Святия Дух. Това са хората, които са наречени религиозни, защото имат връзка с Бога. А по целия свят се говори, че религиозните хора няма да влезат в небето. А пък аз ви казвам, че точно религиозните ще влезат в небето, които имат директна връзка с Бога. Това значи религиозно. Обратна връзка с Бога, това е религиозно. Но тая дума е изкривена в нашето общество. Защото комунистите са проповядвали, че религията е опиум за народите. И сега се проповяда, че религионните човеци са объркани, те не са вред. Те се занимават само палене на свещи и обряди. Да, някои се занимават и с палене на свещи и с обряди, но имат връзка с Бога. Това не има значение. Ако ти не се занимаваш и не палиш свещи, а не имаш връзка с Бога, каква полза от тебе? Ти, каква полза от това, че не палиш свещи? Други пък не пият, не пушат и не знам какво друго не правят и мислят, че те са тия, които са църква. И презират останали, и се закоравяват срещу останали. Това са хората, които влизат през тесната вратичка. И затова Исус казва, влезте през тесната врата, не заобикаляйте от друго место, няма да влезете. Има само една врата и тя се казва Исус. Писателя Димитър Корочев в едно есе пише, в небето се влиза през една тесна врата и тя се казва Господ Исус Христос. И всеки може да влезне през нея, но може и да излезне оттам. Човек има свободна воля да влезне в небето и да излезне оттам. Това е негова работа. На човека е работа. И ние знаем, че много християни отпадат от вярата, защото излизат от църквата. Те тръгват да търсят други неща по други начини на спасение. И така, това са новородените и кръстени и водени от Святия Дух. И има още една категория хора, които с живота си и с смъртта си
са прославили Бога. Това са прославените светии. Защото много хора се присланчват към тия прославени светии, каза аз съм светия. Какъв светия си? Какъв светия си ти, откъде си минал? Това са прославените, които вече са преминали оттатъка и са удържали до край. Исус казва, а спасени ще бъдат ония, които какво? Устоят до край. Устоят до край. Ония, които не са устояли, ония, които се връщат назад, ония, които отиват в света да си поживеят, отиват в света да си поживеят, това поживяване им става много скъпо. Много скъпо се плаща. Понякога е земния, а и понякога и вечния живот. В това поживяване ние познаваме такива хора. Сега се молиме за Росица. Една сестра, която е там идваше, седеше там. И ние се молихме за мъжа й, за сина й, за брати. Но напусна събранието ни, започна да ходи по други църкви, там ни никъде не харесва. И сега идва миналата събота, брати, казва сестра ми в окаяно състояние. Крещи, вика, отрича Господ Исус Христос и заявява, че вярва само в Бог Отец. Няма Святи Дух, няма Исус Христос. Предполагам, че е попаднала, а брат ти казва, че е ходила и при мормони, и при еховисти, и при знам какви, и може би е попаднала сега при мюсулмани. Нали? Те не признават, че Исус е Син Божий. Не знаем, но брат ти казва, моля ви се, молете се за нея. Миналата събота се молихме и той се вади преди малко. Сестра ми е по-добре. Сестра ми се укроти. Някакъв дух я е хвалил. И така, това, което усетих в това откровение, да се молиме усърдно за тия, които търсят спасение, за тия, които са се отклонили от църквата, които са измамени и подведени, да се молиме за всички, които наши роднини, Господ да ги доведе до покаяние. Сега, имаш думата, Панчо, по въпрос. Един въпрос. Трябва ли поименно да се молиме за всеки, който иска да се молиме? Понеже, може би, не всички ще дойдат в църквата, но ние познаваме някои от тях, които искат да се молиме за тях. Поименно ли трябва да се молим? За всички? Еми, поименно трябва да бъде, щом, примерно, не трите имена, но името. Иван, да. Драган. Защото общо, ако се молиме, може би няма да стане. Но в общите молитви ние можем да се молиме. Ние се молиме се. За тази Кристина ли беше? За тия двете сестри, Доротея. Бог да ги освободи от цигарите, от алкохола. Те искат да бъдат освободи. Те искат да бъдат, но не могат. Ние ще се молим и за тях. За сина ми, той прави усилия да бъде освободен, иска, обаче не може да се освободи от цигарите. От кой? За сина ми, Ангел. Ами ето го. Иска. За тия хора трябва да се молим. Бог да им помогне. За такива хора, те искат да се доближат до Бога. Или други грехове, каквито и да са. Но трябва да им се казва и да им се говори истина. Трябва да се промените. Господ иска да ви промени. Ако си останете в това състояние, няма да стане. Няма да стане. Разбрахте ли ме? Имате ли въпроси, за кои трябва да се молим и за кои не трябва да се молим? Прославените са тия, които с живота си и с смъртта си са прославили Бог. Или са устояли до край. Това са прославени. И те се намират в небето. И те се намират в небето. Така,
Продължаваме по темата. Стигнахме до родителите, роднините на Исус идват да го вземат, защото за него говорят фарисеите, че не е на себе си, че чрез Беозевул изгонва бесовете. И той какво отговаря? Първо им отговаря на фарисеите, че ако Сатана се е разделял сам против себе си, царството му няма да стои. Но това е и също предупреждение за домовете. За тия хора, които се разделят и воюват и се развеждат. Такива домове няма да стоят, които са във война, които са разделени един срещу друг. Знаете ли защо България падна от турско робство? Еми точно по тая причина. Българското царство беше разделено на четири царства. Четири царства. И турците... А отделно и болярите си имаха, нали, крали Марко и той си има в Родопите и негово царство и други такива. Един пак тук Трелю ли беше там към Благоевград и той си има негово царство и противниците едно по едно ги смазаха и това е България. Но, казвам ви, една година бех на Авала, хълма Авала, мисля, че се казва близо до Белград. Така допусна Господ. Поканиха ни един бакет сърбите. От дясната ми страна седеше един българин, български пиш партизанин, а от лявата ми страна адъютант на Тито. И те си говорят и той адъютант ми обяснява и на мене. И между другото той каза, Тита казва, че докато той е жив, ще има Югославия. Умре ли Тита, великите сили ще направят Югославия на парчета. Направиха ли? Направиха. Направиха. Защо искат да е на парчета? Ами за да могат да ги владеят и ако не слуша некое парче, да го натиснат. Да нема голяма държава на Балканите. Но това е света. Но това е семейството. В едно семейство започна ли война, това семейство нема да стои. То не може да стои. Трябва да живеят в мир. И по-надолу Исус казва, че ако Сатана се е разделил, той е допуснал голема грешка с мой. Думи ви казвам и царството му ще пропадне, дошъл му е края. Обаче има нещо, което Исус казва за войната и за изгонването на бесовете. Не може да влезеш в къща на силен човек и да го върнеш и ограбиш, защото той е по-силен от тебе. Какво трябва да направиш? Трябва първо да върнеш силно. И защо трябва да... и защо... И как ще върнеш силния? Ами като получиш власт от... даде им власт на апостолите да изгонват бесове. И тук е грешката на много евангелски проповедници. Нали, дойде един младеж, брат Павел Игнатов беше го пратил в дружба. Всички вие може да гоните духове, да гоните бесове. И аз го питам, а децата и децата? Викам, махай се оттам, слизай. Панчо, Никола, моя приятел от Чехия, не Никола, май Роси ли ти каза? Полагай ръце и после не мога да се оправи. Една сестра Роси, сега не е тази Роси, друга Роси, една сестра дошла и казала, ти имаш дарба да изцеляваш с очите си и с ръцете си. Полагай ръце и гони бесове и се не бой. И тя почва и сега не може да се оправи. Защо? Защото не има власт, не е дадена власт. Ама, щом църквата, Бог е дал власт на църквата, всички имаме тая власт. Ама не е така. Не е така, разберете го. Пише там в
12 глава Коринтин. На едни даде, Святия Дух даде, дарба на мъдрост, на други на знание, на други изцелителни дар, на други пророчества, на други да говорят езици, на други да тълкуват езици, на други да вършат благодаяние, или беше една дарба, която изобщо не се говори за нея, тя е толкова важна. Дава му дарба да върши благодаяние на хората, да върши добро. И сега всички ли са пророци? Всички ли имат дарби за изцеление? Всички ли изгонят? Не всички. Не, и апостолът казва. Всички ли говорят езици? Не всички. Макар че казва, макар желал бих всички да са пророци. Желал бих всички да говорят езици. Ама не зависи от нашето желание. А от кой зависи? От Святия Дух, който дава, както на него е угодно. Както на него е угодно. Но ние сме свидетели, че бесовете се покоряват. Свидетели сме на това, че като полагаме ръце на болни, някои болни оздравяват. Свидетели сме на това, че сме пили отрови и не сме увредени. Не сме увредени. Настъпали сме на змии, но не сме увредени по същия начин. И сега са се намерили хора, които твърдат и пишат и проповядват, че Марка 16 глава от 17 стих го нямало в гръцкия превод. Обаче Бог направи веднага, така че се намери в превода на коптите същия пасаж още от първите векове. Щом някой се опита, едно време говореха, че Библията е написана през средните векове за заблуждаване на работническата класа и трудовото селяче. Тогава аз съм го учил гимназия. Библията е написана за да бъдат от капиталистите да заблуждават трудещите се и работническата класа и трудовото селячество. Но щом почнаха да гърмат и да пишат по целия свят, и изведнъж едни козарчета отиват в областта Комран до Мъртво море, търсят си козите. То Господ е направил така, че козите да се загубят и отиват и се скриват в една пещера. И те влизат, търсят, намират козите и намират едни амфори. И в тия амфори има списъци от преди 2000 години запечатани. Пророк Исаия в една амфора, Евангелие от Марка в друга амфора. И те млъкнаха. И аз си спомням, това беше 47-8 година, аз бех дете на 15 години сигурно, когато научих, че са поканили от Съветския съюз специалисти, специално от социалистически страни да отидат и да гледат дали Библията е написана през средните векове. Или е написана преди 2000 и повече години. Така Господ си върши работата, когато се надигнат такива, които искат да унищожат църквата. И така отговора е, че не може чрез началника на бесовете да се изгонват бесове. За съжаление има някакъв проповедник в момента, аз не го знам, Димчо ми каза, че го е намерил там по интернет, проповядващ, те ще ви го пуска, който казвал, че имало бели дяволи. Бели дяволи, които лекуват болни. И затова не отивайте по тия църкви, дето се молят за изцеление на болни. Защото там имало бели дяволи. Нали, само това, то си има цяла проповед, той си е проповядвал човек. Какво означава това? Това означава, че дявола има черни дяволи, които нараняват, и бели, които лекуват. Ама това е лъжа, това е фалшиво учение, още е проповядвано от фарисеите и садокеите. И накрая, какво става тук с идването на роднините и майката на Исус?
Това се взима от неуки, човеци, които не знаят никакво, говорят никакво, твърдат, казва апостол Павел и казват, ето, тук е писано в Марка, че майка му и братята му, т.е. това са четиримата негови братя, които го е родила, ги е родила майка му и твърдат, защо Исус не каза на народа, че това не са му братя. Знаете ли защо? Защото ако беше казал, че това не са му братя, фарисеите щеха да убият и майка му и него. За това. А ми се обаждат по телефона и ми питат, защо Исус не обясни на народа, че те не са му братя? Ами за това бе хора. За това. Знаете ли какво е било на времето? Това да им каже, тия не са ми братя. И затова той казва, кои са братите му. Оние, които вършат Божията воля, те са му братя и сестри. И аз срещам мили сестрички от евангелските църкви и казва, ето, ние сме като майка му. Ние сме извършили Божията воля, покаяли сме се и сме като майка му. А тя не е извършила Божията воля. Така ли излиза? Че майка му не е извършила Божията воля. Не се е покорила на Архангел Гавриил, изобщо не се е покорила на Бога. И ще ви си да бъдете като нея, ама не може. Защото Исус казва, който ми служи, отец ми ще го почете. Отец ми! Творецът на Вселената ще го почете. Има ли некоя сестра, некоя жена на планетата, която да е служила повече на Исус Христос, отколкото майка му? Ако има тук некоя, да стане да я видим. Да я видим. Повече от майка му. Не може отец да я е почел. Ама не може, ама може. Защото Исус му казва. Ама ние не можем да я прославяме. Защо да не можем? Исус се молива в Гециманската градина. Отче, славата, която ми даде на мен, аз я давам на тях. Аз я давам на тях. И затова ние говорим тук за прославени, които са къде? Подножието на Божия престол. Отец ми ще го почете и четеме за дякон Стефан. Когато го убиваха, той видя видение. Какво беше видение? Че Исус стои отдясно на Божия престол, на Божията слава. Стои, не седи. Защо? Защото е станал да почете мъченика Стефан. А четеме в Евангелията, че Исус се възнесе и седна отдясно на Бога. Седна. А сега, когато дякон Стефан отива пред него, той се изправя, за да го посрещне. За да го посрещне. За това не е казал. И ми се обаждат по телефона, защо, ето, тук и ми цитират точно този пасаж, Исус не каза, че това не са му братя. За това бе братко, за това бе сестро. Защото ако го беше казал, фарисеите беха там и го обвиняха чрез Велзевул, изгонва бесове и щеха веднага да го убият и него и майка. За това не го е казал. А като искате да намерите истината, ще намерите и четиримата евангелисти говорят по този въпрос, че майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда е била на Голгота заедно с другите жени, заедно с Мария Магдалина, заедно с Мария... Точно тая, Мария Якова е техната майка. И с... Мария Магдалина, Мария Клеопова и другите жени.
там и четирите, прочетете и вижте. И другата Мария, която е майка на Яков и Йосиф. Ето е майката ми, а не е майката на Исус. И тия хора, които проповядват това, попадат под проклятие, попадат, защото проповядват нещо по-друго и се оплакват, че ги мъчат бесове. Извикаха ни, говоря ги и казваме, да знаете, двама пастири ги мъчат бесове в Русе. И ние отидахме там, до 2 часа сме се разправили с тях. Да не сте направили това, да не сте предатели, да не сте похулили Святия Дух, да не сте направили това. И накрая, абе да не проповядвате вие, че Яков Йосиф с именно Юда ги е родила майката ни. Еми да, ами да. Ама как ще ги е родила тя, бе? Човеци, пастири, къде сте тръгнали? Оттам са ви проблемите. И ние ги питаме, можете ли сега да кажете, Господи, ако сме се заблудили, ако сме се заблудили, и истината е такава, че твоята майка, Дева Мария, не е родила Яков, Йосиф, Симеон и Юда, ние се отричаме от тия проповеди. И те казват, не можем да се отричаме. Не можем да се отричаме. Това означава, държи ги дух. Лъже, учителски, лъже, пророчески дух. И ние си тръгваме. Аз казвам, Динчо, пали, 2 часа е, нема се разправя цяло мостек. До 2 часа се разправяхме, те не приемат. И тръгваме си, обаче те станаха и пророкуват. По пътя, вие с Динчо ще се скарате. Динчо като се превере от дома, ще се скарат жена си. И други пророчества. Нито едно от пророчествата им не се сбъдва. Това са пастири в 50-та църква. Няма какво да се крият. И когато чуете такива да проповядат, такива лъжи, спасявайте се. Кажете, Господи, това аз не го приемам. Не го приемам. Не може там, където е лежал сина на Бога, да се раждат други, защото така им харесва на някои, и други деца, и няколко вика дъщери, защото пише, сестрите му не са ли между нас, защото не разбират писанието. Добре, има ли въпроси по този текст и изобщо въпрос? По въпроса за кои можем да се молим и за кои не можем. Две сестри търсят жена, която да се грижи за едната, която е налегло срещу заплащане. Да се помолим за майката на Славка, майка ми Славка, има разсейки в коремната кухина. И за мен, левкемия и анеми. Бог да пази семейство, Калинка, благодаря. Ако има такива сестри, които желаят да гледат тази жена, нека да се обадят. За освобождаването на Николай, Бог знае. За изцелението на Николай от шизофрения. Това е друг Николай. Да се молиме за Ваня и Снежка за изцеление от дископатия. Сестра Красимира от квартал Левски Г. Молим да се застъпим за нея в молитва за изцеление. Сестра Бойка, голямата, ни поздравява всички и моли Господ да й даде защита от окултизма на съседките в селото. Амин. Ей, тия съседки няма да мирят.
Търси се жена с медицинско образование за наглеждане на възрастна жена от Княжево, справка сестра Галина. Сестра Таня, телесно и духовно изцеление. За покаяние на младежите Радослав, Даниел, Мирела, Павел и Николай. Амин. За Елтока, какви праща 10 лева за Елток. Така. Въпроси, отговори, мнения, как се казваш това в Народното събрание? Контрол. А? Не, след изказването реплики. Имате думата за реплики. Реплика не трябва да има въпрос. А, въпрос, да. Може и въпрос. Реплика това значи, че вместо... Еми, реплика може да не е съгласен, някой нека да си каже, че не е съгласен, а не вънка да говори, аз не съм съгласен с теб. Ето, кажи го, че не си съгласен. Аз не разбирам и това питам. Да, въпроси, заповядайте. Исус определи 12-те. И пише тук, и изпрати ги да проповядат, им даде власт да изгонят бесове. Да. В 16-та глава ще прочетеме, а повярвайте, ще ги проверяват тия. Аз сега го повтарям това нещо. Така. Апостолите тук вече повярвате ли са? И още не са от апостолите вече, като Господ им даде да ги изпрати да проповядват, им даде власт. Те вече повярвалите ли са и още не са, просто тия тези. Как не са апостолите, може и да не са повярвали. Кой знае? Но те отидаха по Исус, Андрей и Филип. Учителю, рави, къде живееш? Учителю, те чуха от Йоан Кръстител. Ето Божият агнец, който взима греховете на света. Ами, ако не беха повярвали, щеха ли да отидат по него? И те повярваха, че това е агнеца Божия, който взима греховете на света и тръгнаха по него. Рави, къде живееш? Дойдете и вижте. И цял ден беха с него. Естествено, че са повярвали. Естествено, че са повярвали. Те са повярвали, те затова и ми могат да издадам бесове. Не след се, като са повярвали, а след като им даде власт. Ти го прочети сега и пак. Ами, много хора са повярвали, много хора вярват. Ама не могат да изгонят бесове, защото са вършили окултни грехове. И когато тръгне да гони бесове, тоя бес ще го удари. Защото не са се покаяли. Защото са викали духове и са занимавали спиритизъм. И те са повярвали, че Исус е Син Божи. Ама вярва, че е Син Божи, но не са от повярвалите, които са освободени. Значи аз, за да стана от повярване, трябва да изповявам. Преди години, като студент, четох там някакъв... Той не пише, че окултист, че ако така си лежа на кръвата и казвам, идва топлина в тялото ми, топлина по краката ми, ръцете ми, това, това, и така се успокоявам. Това не ми помогна. Значи това е било окултизъм, аз го изповявам. Да се самоуспокоявам, значи това е било окултизъм, аз го изповявам и се отричам от нея. След това, един път работех малко като със собствената кола, като шофьор, такси, тия частник ми пуснах и един ден воза един, ама пак не бях повярвал, воза един, той си каза, че не е вярваш. Вярваш, ама в дявола. Такъв екстрасенс. И аз, понеже и сега си още имам проблеми в един от краката тук, и викам, тогава може да викам тук да помогнеш нещо. И той посегна така, отдалече ми сложи ръката така, към, без да полага ръка. Да. И нещо мърмори там, а, вика, аз не съм специалист по това. Ще пратя, вика, един специалист по краката. Ето, значи, ето тук пак съм се занимавал с спиритизъм, окултизъм, изповядвам Господ да ми прости и тия духове, които ми държат тия болести по краката, да се махнат. Друго, ако се спомня, него ще го изповядвам. Добре, че го изповядаш. Така. И още едно кратичко, брат Петре. Това разбрах нещо, няма да се връщаме по това въпрос. Едно и също ли е да благовестваш и да проповядваш? Защото всички ме чува от Анвора, се говори, че
всички сме дължи да благовестваме. Свети апостол казва, горко ми, ако не благовестваме. А и ние трябва да благовестваме. А тук се казва, изпрати ги да проповядват. Това са ми въпросите. Жените са много добри благовестителки. Но Господ им забранява да проповядват. Чрез апостол Павел. Те са благовестителки. Забранява на жена да проповядва в църква. Жената в църквата трябва да мълчи. Защо? Не знам. Бог казва и това е, трябва да се покорява. Но жените са много добри благовестителки. Те са по-контактни и по-бързо може да се заговорят за времето, за това и да стане дума и за Бога, и за вярата, докато мъжете сме по-дървени такива. И затова па Бог е наредил мъжете да проповядват, жените да благовестват. Но и мъжете могат да благовестват. Но това, което сега е Вавилон в църквата, жени проповядват, това не е Божията воля. Съжалявам. Съжалявам. Джос Майер се хвали с самолета си, с богатствата си и всички жени гледат в нея. Няма право да проповядват. Нема право, защото е жена. И втората причина е, че е изнасилена. Библията казва, изнасилена жена да не се качва, да не проповядва. Ама тя не е виновна. Виновна, невиновна, Господ е казал. И това трябва да се изпълнява. Ама защо? Ама, не знам защо. Не знам защо. А тя проповядва и се хвали, че е изнасилена. И народа, особено сестрите, всека вечер са при Джос Майер. Нали? Да си напише на самолета. По-лесно Камила ще влезне в иглени уши, отколкото богатаж да влезе в небесното царство. Нека Джос Майер да си напише това на самолета. Защото има собствен самолет и събира народа. И защо го събира? Защото той народ там в Америка иска развлечения. Той иска... Църквата е превърната в театър. В театър. И затова търчат и давай, давай. Нали? Вехме във Варна. Беник им казва, никой да не пуска в дискуса по-малко от 20 евро. Не ми занимайте с древни пари. Никой да не пуска по-малко от 20 евро. Това ли го казва дякона там в църквата? Добре, други въпроси има ли? Ако няма, да се моля. Няма. Има ли? Кажи се. Искам да благодаря, защото пътувахте? Добре. Без аварии. Ами ви сега, трябва нещо да ви посетиме, защото аз имах наведение за вашия дом, че е оплескан скал. Да видиме нещо, може да има, ето, вчера, нощи ли, оная вечер бехме в, оная вечер в, тук при тая сестра, слава на Бога, която беше на кефир, помните ли тук? Беше кожа и кост. Кожа и кост. Сега е започнала да се храни, и е хвърлила кефира. Хвърлила е кефира и е започнала да си храни. Но има момента много силно главоболие. Ето това са такива наредби за ястия, които няма да ви ползват, разберете ми. Това идват източни религии там, кефир. Кефир може да го пиеш, няма проблем. Кой е кефир? Ми кисело мъкне. Квасено мъкне. Ели някаква гъба там я. Но това е окултно. На гъбата сипат захар, сипат и там разтвор. Тя расте, стават други гъби, ядат тия гъби и викат на масово явление между сестрите. Отиваме по морето, бе, брат Петър, какви са тия гъби, бе? Какви гъби, бе? А ти не знаеш, ама не знам, бе. Не знам. Какви са тия гъби? Ма сестрите тук една на друга вика буркани. Всеки дом има гъби. Ядат гъбите, пушек, седият да оздравяват. Обаче не оздравяват. Ама зарезахте животворящия извор. Животворния извор, пише там некои от пророците и си направихте спукани щерни. Знаете ли кой е щерни? Спукани съдове.
покани съдове, които не държат плода. Това са гъбите, това са кефира. Може да помага нещо. Ама да спреш да ядеш нищо и само на кефири, вие видяхте дрехите и е така, тях кожи и кожи. А колко усилие беше, бе? Хвърли го това кефир, бе, бе, почни да се храниш, бе. Абе, опитай, бе, вземи малко такова пилешко, малко телешко. Същата работа е с Анелия ли беше? Абе, хапни, бе, опитай и ще види, че нема нищо страшно. Нема нищо страшно. На Кристабела също, дъщеря й. Тя ми се сърди, че го казвам удоволно. Ма ще го казвам. Вземи едно пиле, свари го и остави бульона, той ще се желира и му дай да хапне от това желе и тя ще почне да се храни. Вземи телешко месо, вари го, вари го, вари го, вари го и бульона да почне да яде тази жена. Не, аз ще й направя сок от моркови. Ма направи и сок от моркови, ама направи го. Не, в пилешкото има отрова, в телешкото има отрова, в не знам кой има отрова. И един братовчет на майка ми в Долно Камарци яде пилешко, яде телешко и пива си, сокове си е направил от всички видове такива плодове, от капина, от малина, от не знам какво, наредил си и живя 99 години. Яда и пилешко, яда и телешко и живя 99 години. А тук хората, в пилетата има. Имайте предвид, че и с тая радиация, тъйто се паникьосваме и се страхувам, никой не може да каже колко е вредна и колко е полезна. Никой. Е, в големи количества знаем какво станава в Украина. Изгори ги, някои ги изчисляват, към 5 милиона души са загинали вече от тая радиация. Има ли друг да прослави Бога? Кажи, сестра. Искам да благодаря на Бога. Преди две седмици или повече Йонка си изгуби трудовата книжка. Да, помня, че имаше нещо. Намери ли? Слава Бога, намеря. С една приятелка се молихме. Викаха да мине по същите места, където тоя ден е била. И в една аптека, там продавачките я запазили и я пазиха. Еми, слава на Бога. И благодаря на Бога и още и за от понеделник времено ще почна за един месец и половина работа. Благодаря на Бога и за това. Слава на Бога, че се намира работа. Благодаря. Аз съм забрал, бради, брат Георги. Русица се обади, че баща е Димитър, където се молихме за него, е доста по-добре. Става вече и... Бронхопневмония. Да. Димитър. И слава на Бога. Много поздрави и на дъщерите. А и на него, разбира се. Брат Памен, какво става с майки? Молихме се, на другия ден тяло коляното е стегнало. Пак се молихме, пак тепло. Сега е по-добре. Сега вика вече стана чудо. По-добре. И слава на Бога. Абе ви сега, тия възрастни хора като майка му, трябва и малко да ги изчакаме, да ни, нали, като отидахме, тя почина да ми говори с сестра Сорка за едно време, така. Ама искат да си кажат, бе. Те са, тя е като затворник там, тя иска да си каже на мене, на него, на... Изслушвайте ги тия хора. Тия възрастни хора, изслушвайте ги да си кажат, да им олекне. Да им олекне, какво им тежи. И се молете, разбира се, но... И Пламен взема твърдо решение да се очисти. Не свърли ги книгите. Ами, не може, разберете ме. Разберете ме, всеки ден, всеки ден намираме, отиде в някой дом, пълно е с атеистична, безбожна, богохулна литература. И това стои в домовете ми и вие ги пазите. Ето, тая жена оня ден в Княжево. Моята борба на Хитлер. Комунизъма, другара Сталин. Бе, кво ти е това сега ти? Моята борба ли ти умираш? Сега това ли ще четеш? Това ли ще четеш? За кво ти е това сега? И не само това. Неколко неща там
намерихме където, нали, за... Искам да ви предупреда за това, че много хора, които са авторитети, професори, доктори по богословие, действително правят най-големата пакост на църква. Неколко напоследък се пускат няколко книги, които са се сади, насажда вражда между арабите и евреите. Омраза, вражда между араби и евреи. А те са братовчени. Запомнете това. Арабите са от Аврам. Турците са от Аврам. Евреите са от Аврам. Ние не можем да участваме в тая вражда. И аз съм бил настроен, и ви го казвам, отивам в Египет, Бог ме прати там. Защото бех наежен много срещу мюсулманите и срещу арабите. И ме прати там да видя, че те са хора, ама точно като нас. Същите. Същите човеки, същите проблеми, същите болки, същите човеки. Араби. Защо мразите евреите ви? А кой ги мрази ви? А кой мрази евреите ви? Кво ме интересуват евреите? Ма що ходите там да се биете, викам по... И той ми вика, ама ти чуваш ли се, какво говориш ми? Ти чуваш ли се, какво говориш? И викам, защо отиваш там да се биеш с евреите? Идват, мобилизират те, качват те на камионите и те пращат на фронта. Ако това направят твоето правителство и те натоварят, нема ли да отиеш там да се биеш? Нема ли да отиеш? Та мисли, че аз искам да мра там. Да отивам да мра ли? Това го правят управниците, а има интерес некои да насъсква отделните човеци едни срещу други. Цел живот сме учени, учили сме, че турците за зверове, че еничарите са избили там. Верно е, това е истина. В Батак Раднево е било изпепелено. 80 села са били опожарени по време на Априлското въстание. Така е. Но сега днешните турци това ли правят? Опожаряват, трепат, убиват. Идете в Турция, разсудете, че ви хора като нас. Ето, тук видяхте ги. Дахил идва тук и свидетелства, че обикаля между Турция и проповядва Евангелие. Турците идват тук на Неджибе. Децата, внуците, снахите между нас. Кои са те? Кои са те? Наши сестри и братя. Наши сестри и братя турци. Благодаря на Бога, че Господ ме прати да отида и в Кипър. В Кипър, в Никозия има българска църква, българска евангелска църква, която се състои от български роми, български турци и български българи. И там, в тая църква са турци, роми и българи, но църквата е българска. И те се молят заедно, и те събират заедно, и вечерно време едната носи баница, другата носи, се събира там някакъв кекс, другия носи кафе, нещо, събират се и се молят. И имаше едно турче там, идваше при мене и вика, коремчето ме боли, коремчето ме боли. Жена му, майката туркина. Майката туркина. Отидахме в един дом. Турци, само турци. Голяма къща, голям род. Една жена умира. И ми казаха, че в нея има дух на самоубийство. И трябва да гонят дух на самоубийство. Тия хора се смириха, целия род, може би беха 20-30 души, молихме се за целия дом. Доведаха жената слаба, такава една слабичка. И аз гона дух на самоубийство, дух на смърт. В името на Исус, дух на смърт, напусни тялото на тая жена. Казаха им имена, забравих името. И след това Томи Караколев отиде в Кипър и казва, ходил съм в един турски дом,
и си се молил за една жена болна от рак и тя е била изцерена. Ама аз не знаех, че е била болна от рак. Те ми казаха дух на самоубийство. И тая жена е изцерена. Какво като са турци? Човеци. Човеци. А те вярват и те викат Исусе, Иса, Исусе, помилвай. И затова не се настройвате срещу отделна нация и деноминация, не дейте, защото правите големи грешки. Не дейте да се правите на по-духовни от православните, защото има такива православни, за които нищо не знаете, такива хора, които светят и ако се поизинтересувате в Русия или в другите страни или в Гърция, ще видите, е, има и фалшиви. Няма ли фалшиви евангелисти? Но има. И затова запомнете това, което ви казвам. Запомнете го, защото ме опитвате се да ме правите мразещ християни. Няма да стане. Който и да е, няма да стана мразещ християни. Има добри руснаци, има лоши руснаци. Има добри американци, има лоши американци. Има добри евангелски християни, има лоши евангелски християни, фалшиви. Има добри православни християни, има фалшиви православни християни. Има добри католически християни, има фалшиви католически християни. И като се сравнявам и ви казвам, кой от вас се сравни с Евгений Босилков? Евгений, искам от теб да отидеш в България и да умреш за името ми. Среща Исус и Исус му казва, искам да отидеш в България и там да умреш за името ми. Една католическа християнка, не помня как се казваше, принцеса, унгарска принцеса, баща я казва да се откаже от Исус и тя казва, няма да се откажа. Лишавам те от наследството, лишавай ме каквото искаш. И накрая заповяда да я обезглават. Католическа християнка устоява до край. Унгарците я почитат като техна светица, мъченица за Христовата вяра. Такива има и в България, такива има и по целия свят. Затова не дейте проповядват тия неща, защото видяхме резултата при братята там, Боко. Руснаците са идеални, американците са много лоши. Има руснаци добри, има лоши руснаци. Има американци бандити, има американци християни, истински християни. Добре. Разбрахме ли? Не заставайте на такава плоскост. Ние сме и няма други. Това е квас, фарисейски. Няма други нужди да се изправиме. Кажи, сестра. Наистина искам да кажа, ако може да се помолим, беше трябва гадане, повръщане, как започва. Гадане, повръщане и те вика, не мога да кажа, че е това непрекъснато, това повръщане и гадане. Повръща. Много взимаме стомаха, за стомаха лекарства, всичко взимаме. И ако може Бог да ми помогне, защото трябва да работя по тази църква на семинарията, която е старинната църква, ще ми бъде трудно, моля Бог да ми помогне. В семинарията вътре? Да. Да, Бог да те помага и да те пази. Амин. Кажи, сестра. Искам да благодаря на нашия Господ най-напред за внучката. Изабел. Се молихме, да, за малката. Молихме се, освен това пак я бяха водили на лекар и някакви капки са изписали. Пет пъти са сложили в ухото тези капки и слава на Бога, внуката се е скрила. Всичко е добре. Е, слава на Бога. Искам и да благодаря на нашия Господ и за мен. Пред няколко дни някаква болка почувствах тук, но се бях отраспала и помислих, че от разкотината. Обаче тази болка беше между показалица и между средния пръст и отиваше нагоре към ръката. Така като натиснах, особено болеше, така сериозно. Обаче благодаря на Бог, че така бързо ме освободи от тая болка.
Слава на Бог. Слава на името му и благословение. Ама молете се, като ви боли нещо, Господи, боли ме ръката, боли ме крака, милост Господи. Благодаря на Бога за добрите резултати за сърцето. Откриха ми глаукома да се молиме и за изцеление мила. Глаукома, знаете какво е на очите, Господ да помогне, за да бъде изцелена. Кажи се. Ми написах и написан за Бог Исус Христос. Добре, кажи, прочети го. Да, да го изпей или да я прочета? Изпей, изпей. Защото и още нещо, защото моя син, моя дед, където е в Австралия, инженер, помоли да се помоля за някаква негова работа, дето сега наново ще почва друга работа и се помоля Бог да му помогне и слава на Бога, че Бог Исус Христос помогне и сега започва нова работа, инженерство в Австралия и сега искам да благодаря на Бог Христос за това. Аз се написах, може би от Светия Дух и много-много не знам това, може би гласа, нали? Ама написах я. Слънце на правда си ти, цвете в пустиня си ти, пази сме от слънце и силен гатър, чаша горчива ти спи. О, Исусе, Назарянина, аз ти обичам с цялото сърце. О, Исусе, Назарянина, аз ти обичам с цялото сърце. Свят, свят, свят си ти, силен и мощен Господи. О, Исусе, от Назарет, аз ти подавам слава и чест. О, Исусе, от Назарет, аз ти подавам слава и чест. Свят, свят, свят си ти, силен и мощен Господи. О, Исусе, от Назарет, аз ти подавам слава и чест. Слава на името. Добре, слава на Бога. Трудно. Ами да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, Исусе Христе, Сили Божи, че ни даваш тая възможност да събираме в Твоето име. И вярваме на думите Ти, че Ти с Твоя Дух си посред нас и си на всяко място, където двама и трима събрани в Твоето име и се молят на нашия, на Твоя Небесен Отец, в Твоето име. И се молят Святия Дух да действа в Твоето име. Господи, смили се за нас и помилвай ни. Ние съжаляваме за всичко, което съгрешихме, откакто се помним до този час. Погледи на нас, Отче Святи и правени и творечни Господаря на Вселената. Погледи на нас през кръвта на Твоя Син. Погледи на нас през жертвата на Божия Агнец и помилвай ни и благослови ни, защото имаме нужда от Твоето помазание и от Твоето благословение. Господи, молим Те, Отче Святи и Праведни, бъди милостив към ония, които са отрудени, обременени, вързани от различни пороци, от различни заболявания, които вярват в Твоя Сън, но нямат сила да отстъпят от греха. Молим Те да им прати силата на Святия Дух, да им помогне да бъдат развързани и прибавени към спасяващите се, към новородените, към освободените от греха, неправдата и беззаконието, към водените и ръководени от Святия Божий Дух. Молим Те, Господи, за ония, които са болни и страдащи. Помилвай ги и благослови ги, Господи. А и всички ние имаме по нещичко да ни боли, понякога ние Ти благодариме, че отговаряш на молитвите ни. Благодариме Ти за подобрението на Георгия, благодариме Ти за подобрението на Стравеса, благодариме Ти за подобрението на Юлия и Те молим за техното пълно изцеление. Мили се, Господи, на всички нас. Молиме Ти сега, душе на истината, животворящи душе,
В името на нашия Господ и Спасител Исус Христос те молиме, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и нека Твоята сила да протече от Тебето на главите ни до петите ни и да бъдат изцелени всички болки и страдания в душите и телата ни. Молиме Те, смили си за нас и помилвай ни. Исусе Христе, Сине Божий, Ти затова дойде на тази земя, за да страдаш, да бъдеш мъчен, да пролееш кръвта си и да станеш изкупителна жертва за всеки един от нас, който вярва искрено и се кае искрено. И затова Те молиме, Господи, Ти си ходатаят, който стоиш денонощно при Твоя небесен Отец. И затова Те молиме, помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, очисти ни от всяка наследствена обремененост, очисти ни, Господи, от всяка клетва, заклинание и магиосничество. Молиме Те, Господи, сега действай със силата си, Души Святи, и изцерявай в името на Исус и премахвай главоволя, и изцерявай очи, и изцерявай уши, и изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай черни и бели дробове, изцерявай жлъчки и панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания. Молиме Те, стопявай и унищожавай туморни образования по телата ни. Молиме Те, Господи, разбързвай и освобождавай насилваните от лукавия. Молиме Те, изцерявай душевни заболявания. Господи, ето, вчера съобщиха по телевизията, че България има 130 хиляди с психични заболявания. И ние Те молиме, тия 130 хиляди българи, да ги докоснеш, да ги поведеш, Души Святи, да ги заведеш под ножито на кръста и тези човеци да бъдат развързани, освободени и царени от насилието на дявола. Исусе, Ти обикаляше Галилея и Юдея и развързваше насилваните от дявола. Сега Те молиме, ела в България и развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, мили се и помилвай и освободи Николай, Ти знаеш от какво. Освободи го от това, което го притеснява. Молиме Те, Господи, мили се за тия две жени, които живеят заедно и едната има проблем. Молиме Те да промислиш за жена, която да помага на тия две сестри и на болно. Молиме Те, Господи, да освободи слабка, да изгориш туморните образования в коремната й област, разсейките в коремната област. Души Святи, стопи и изгори тия разсейки и в коремната кухина. Молиме Те също, Господи, за сестра Калинка, изцери от левхимията, изцери от анемията, дух на левхимия, напусни кръвта й, кръвоносната система, сърцето й, напусни костния мозък, иди там, където Бог ти е определил място, ти си животворящ дух и затова Те молим и Души Святи, докосни се до костите, до костния мозък на сестра Калинка и изцери духа, душата и тялото й и ако има нещо, което пречи за нейното изцерение, открий го и Господи, помогни да бъде премахнато. Благослови тази душа, която си е освободили и царил сърцето й, но тя сега има глаукома на очите, затова Те молим да я поведеш към спасително изцерение. Молиме Ти за покаянието на младежите Радослав, Даниел, Мирел, Павел, Николай и други младежи, синове, дъщери на вярващи люди.
Смири се за тях и помилвай ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост за сестра Таня, за телесно и духовно съвършено и царени. Господи, смири се и помилвай тази жена от Княжево, не е записано името и, но Ти я знаеш. Господи, промисли и за човек, който с медицинско образование да я обслужва. Молим Те и за Юлия, която живее в Княжево, благодарим Ти, че си я освободил от кефира и си дал сили да започне да се храни нормално. Но Те молим, премахни болките в главата и премахни болките в коремната област и дай съвършено и царение. Молим Те за сестра Красимира от Левски и Ге, Господи, смили се за нея, помилвай я и цари я, Господи. Молим Те и за голямата Бойка да я защитиш от магьосници, окултисти, сатанисти и други слуги на дявола. Бронира я и нека около нея да гори огъня на Святия Божий Дух. Молим Те за изцелението на Николай от шизофрения. Не знаем кой е той Николай, Ти знаеш, Господи, и смили се за него. Молим Те за Снежка, за изцеление от дископатия. Докосни се до дисковете, развържи, освободи и цари, регенерирай, ако има увредени дискове и прещани, и цари я съвършено. Молим Те за Георги, регенерирай и възстанови дисковете, прещаните по гръбначния съд, Георги да се изправи и да прослави името Ти в голямо събрание. Молим Те за Любослав, благодарим Ти, че е започнала работа и се е прибрал. Господи, ние Те молим да му помогнеш, да не се притеснява, да отиде в училището, да си уреди документите и да си получи дипломата за завършено средно образование. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, за всички Твои люди. Молим Те, Господи, за Роси, която е атакувана от нечисти сили. Моля Ти, откри каква е причината и как Те е отворила врата за тия нечисти сили. Молим Те за ония, които са атакувани. Сестри и братя, Ти ги знаеш. Развържи ги, освободи ги от насилието на лукавия. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, на силите. Молим Те за брат Христо, за брат Панчо, бъди с тях. Пази ги да не се отклонат, да не ги завърти лъже пророчески дух, но да говорят истината и само истината в Твоето име. Молим Те, Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, докосни ни, благослови ни и цари ни. Молим Те отново за майката на брат Плавен, за пълно божествено изцеление, да може да ходи, да самообслужва, макар че в напреднала възраст, но Ти изцеряваш и деца, и възрастни. Благослови сестра Йоана и разреши проблемите и с работата и помагай, Господи, на тия, които се занимават с работа, за тия, които се трудят, за да има работа и за други и да си изкарват и други човеци прехраната с техния бизнес. И брат Георги, благослови труда му. Моля Те за брат Димитър, съвършено изцеление на очите, благодарим Ти за сполучливите операции, опази очите му, Господи, молим Те за сестра Цонка и за нейните братя, за Иван, Те молим, свети го, помни го да захвърли това дъно и тая ванга, за да бъде спасена душата му и изцерено тялото му. Господи, смили се за Любовила, укрепи здравето, силите й, благослови брати, племениците й. Молим Те за Владимир, за Кирил и Елена и за Кирил. Освободи го от демона на хазарта, развържи го, Господи, и пусни го на свобода. С
Смили се, Господи, за потомците на страна Джибе. Пази ги от хазарта, пази ги от отклонение наляво и надясно. Господи, смили се за нас, бъди с нас и ръководи ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седе отясно на Отца и паш ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святого Господа животворящия който от Отца и Сожда комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи, освети ги, Господи, и освети людите, които ще приемат тези дрехи, да им бъде за благословение и за изцерение. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядвам всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете телата ѝ, напуснете душите ѝ, напуснете духовете ѝ, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души, но идете там, където Бог е определил място в името на Исус. Амин. Така, ако има видение, откровение, да бъдат изповядани за слава Божия и за вразумяване и за насърчаване. Когато започва да се моли за нас, Светия Божия да дойде, да почне да ни изцелява, просто дойде топлина, тръпки, посвещение. Благодаря Богу. Вместо посвещение. Добре, друг има ли? Само един ли е усетил помазване? Още един. Аз искам да похваля Бога, че дойдохме някакъв като образ, ми сяваше главата и я, но сега не го чувствам това и слава на Бога. Добре. И
Слава на Бога. Благодаря на Бога. Но и да кажа още нещо. Като се моля и много често чувам сянието, като ми казва, никой не дохожда при синът, ако не е повикан от отца. Ето, какво не разбраха? Никой не може да дойде при синът, ако не е повикан от отца. И това много често ми го говори Господ. Не може да дойде при Исус Христос, Никой не може да дойде. Ако не е повикан от Бог Отец. Така ми се казва. Ама това е Божие Слово, никой не може да дойде при Отец освен. Но тук се бъркат работите и считат, че нямат право ние да се молиме или светиите да се молят. Те се молят в името на Исус. Те не отидат директно при Бог. Те се молят в името на Исус. Такива са молитви. По молитвите на еди кой си, в името на Исус, защото няма достъп. Макар че Исус казва, има и такъв стих писание. И Отец ми ви обича, дори да не отидете в Неговото име, ако ние вярваме в Исус, Бог Отец ни обича. Колко пъти говорим тук, че те са едно, тие не може да ги делиме на парчета. Отец, Син и Святия Дух са едно Божество. И ако вярваш, че Исус е Син Божий, Святия Дух те обича и ти помага. И ако вярваш, че Исус е Син Божий, Отец те обича и ти помага. И ако вярваш, че Бог Отец е Отец на Исус Христос, Той става и Твой Отец. Ама как? Ами така, нали се молиме Отче наш? Нали се молиме Отче наш? Който е Отче наш? Ами бащата на Исус. Нали му казваме Отче наш, който си на небесата, защото идва той Иван от Шумен. Абе, ти син на Бога ли си? Защо бе? Какво? Защо съм син на Бога? Еми, как така се молиш в името на моя небесен Отец? Ами да. Ти знаеш ли молитвата Отче наш? Знам. Айде кажи, Отче наш, който си на небесата. Е, кой е той Отче наш? Кой е той Отче наш? Бог Отец! Нали говориме и все едно и също нещо. Не можем ли да делиме Божеството на парчета, разберете ли? Ако не вярваме в Исус, не вярваме и в Отец. Ако не приемаме Святия Дух, не приемаме Исус. Защо? Защото Исус каза, ще ви изпрата Святия Дух. Исус го каза, ние не му вярваме тогава. Но това е истината, че при Бог Отец се отива само чрез името на Исус. Не може да отидеш при Бог Отец и да се молиш да кажеш, Отче, святи и правилни, моля те в името на Петър Велев да ми помогнеш. Нема да стане. Моля те в името на Димитър Количев да ми помогнеш. Ще стане ли? Нема да стане. Моля те в името на брат Христо да ми помогнеш. Нема да стане. Нема да стане. В името на Господ Иисус Христос. Но тук се хитрува между евангелските християни и казва, не може Света Богородица, не може апостол Петър и апостол Павел да се моли на Исус за мен. Защо да не може? Защо да не може апостол Павел да се моли на Исус за теб? А вика с брат Петър, моли се за мене, че аз да не съм по-голем от апостол Павел. Аз да не съм по-голем. Защо е така? Защото не разбираме, че тия апостоли вече са живи. Те са при Бога. Майката на Исус е жива. Ние сме Негови свидетели, ама некои, ако се моли там в името на Исус, но, пак ви говоря, сестра Мария Кожухарова, не може да се молиме, Свети Иоанне, бъди с мене денем и нощем, бъди ми защитник и пазител. Няма да стане. И сестра Мария Кожухарова се молила, Свети Иоанне,
Моля те да бъдеш винаги с мен и да ме пазиш. И редовно си се молила сестрата. И един ден сънува свети Йоан Богослов и казва, кой искаш? Искам да ме пазиш винаги да бъдеш с мене. А той казал, не мога. Защо? Защото една американка иска да съм винаги с нея. Една рускина, много рускини искат да съм винаги с тех. Едни българки искат да бъда с тех. Аз не мога да бъда с всичките. И тя тогава го попитала, а кой може? И той отговорил, Исус! Исус! Ето тя и сега си е православна християнка и си ходи на православна църква. Не може да се молиме, свети Петре, бъде винаги с мене, защото аз носа твоето име, аз съм Петър и свети Петър да ме пазни. Нема да стане, защото свети Петър не може да бъде насекъде. Не може да бъде насекъде. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Но от друга страна, могат ли светиите да се застъпат? Ми могат, аз вярвам, че могат. Защото аз съм изцеляван. Каза ми, когато ходихме във Франция, е толкова ми беха станали краката. И се молих, и цариме, и цариме, и не ме изцелява. И една нощ сънувам, че един човек седи, леглата ми беха едното така, другото така, а аз лежа тук, ставам и срещу мен е един древен воин с златни ботуши. И ми се усмихва от леглото. Сънувам и чувам, свети мина. Ставам сутринта, краката ми е нормална. Краката ми е нормална. И питам сестра Марина, абе, коя е тая света мина? И мисля, че е жена. Света мина. А тя беше у нас. И вика, ето го там над това, над радиото. На сестра ми, една колежка, нейна началник, беше ни подарила някакви православни такива календари, много хубави, и аз съм го служил на стар календар, но хубава картина. Ето го ви, това е свети мина. Как е станал? Не знам. Защо? Защото аз бех в Египет и се молих за египетските християни. Свети мина е Египет, египтяни. Той е умрял. Така са го мъчили, точно краката му са резали, краката му и са слагали тук такава от коза. Четина палени са я и са го карали да тича. И точно краката му са го измъчвали и са го унищожили. Отде да знам, казвам ви го, не мога да го крия. Не мога да го крия. Това е истината. Сега е същата сестра Мария Кожухарова. Нейният баща, Мария Кожухарова, умира в кома. През нощта лекарите казват, до тук сме. Баща и майка й се молят цела нощ на света Богородица и на свети Димитрий Солонски. Света Богородице, моляте, моли Твоя син Господ Исус Христос да се смири над моята дъщеричка. Свети какъв беше? Димитрий Солонски, моли Господ Исус Христос да се смири над моето дете. И сутринта вика, виждам, че си бършат сълзите, мокри кърпички, майка ми и баща ми. И аз се събуждам и скачам от леглото жива и здрава. Това го свидетелства тая жена. И ние викаме, не може. Защо не може? Брат Петре, моли се на Господ Исус Христос за моето изцеление. А света Богородица ти нямаш право да се молиш. А свети Димитри ти нямаш право да се молиш. Така ли? Нали те са живи бе хора? Те са живи. И хората получават изцеление. Който го вярва. А който го твърди, че не е така, как ще получи? Как ще получи? Аз вярвам, че всички свети са там, горе. Прославени на третото небе и са там. А какво става там, точно не знам какво става, но са при Господ и могат да ходатайстват за нас. Ама има само един ходатай между Бога и човека и това е Господ Исус Христос. Добре, що ме така? Защо ме карате да се моля за вас? Защо ме карате аз да ходатайствам и да се моля за вас?
Молете си се на Исус Христос. Отивам баптистка за църквите, има само един ходатай, няма такива свети, няма. И аз си тръгвам. Пиче, той вика, а Петре, моли се за нас. Няма да се моля. Ама какво говориш? Няма да се моля, аз да не съм по-голем от светиите. Аз да не съм по-голем от светиите. Нали тия светии се молят на Господ Исус Христос, а Той ходатайства пред Бог Отец. И Той е същия. И Той е същия. И ако се молиме на Святия Дух, Той ни чува. Души святи, бъди с мене, помагай ми, изобличи ме. Отче святи, Исусе Христе, все едно и също. Все. А аз ви казвам, че беше ми страх да се моля на Бог Отец. Също сигурно като и вам. Страх ми да се моля. Исус Христос го чувствам близък, Святия Дух ме води, ръководи, говори ми, но Бог Отец, страх. Страх от Него. Един ден сънувам сън, че съм на пете кюшета и тръгвам по прага. Господи Исуса Христе, бъди с мене, аз тръгвам, отивам в дома на брат Павел Стан Теодоров. Изведнъж ме грабва една сила и ме връща пак на кръстовище. Нещо съм сбъркал. Айде да тръгна по Христо Ботев. Господи, Ти върви пред мене, аз по Тебе. Грабва ме и ме пак слага на кръстовище. И се чуда, това е сън, сънувам. Какво да правя сега? Господи, вземи ме в ръцете си и ме носи където Ти искаш. И усещам. Една ръка е хвана тук за врата, една за кръста тук и ме дигна във въздух. И ме понесе по улиците на София и викам, леле, ако се удара в някое здание, обаче викам, Господи, как можах да го помисля, че като съм в Твоите ръце, ще се удара и се препъна. И ме завежда в някаква дворец. И пред вратите на двореца ми казва, от тая врата ще излезне царя. Аз казвам, Господи, не искам да се разправям с царя. Не ми трябва царе, не искам да се разправям царе. Обаче вратата се отваря в царски одежди. Знаете ли кой излезе от вратата? Баща. Баща ми. Баща ми! А ти се плашиш от баща ти. А ти се плашиш от Бог Отец. Но той ти е баща, бе сестро. Какво има да се плашиш? Какво има да се плашиш? Това е баща ти. И аз. Леле! И той ме погледна много сериозно и казва. Народът е готов. Но внимавайте на мислите си. Чувате ли? Сестри и братя, внимавайте на мислите си. Там ни атакува дявол. Почва да ни върти в главите висшия тая, гледай и гоня. И почваме да ги наблюдаваме, да ги критикуваме. Мислите тук. Внимавайте на мислите. Ако искаме да бъдем употребяващи. Не, между другото ми кажа, трябва да се облечете в нови дрехи. Дрехи. Трябва да се облечете в нови дрехи. Кои са тия нови дрехи? Дрехите на любовта към грешния човек. Дрехите на праведния висон на светиите. Кой е това праведен висон на светиите? Праведните дела на светиите. Кои са тия праведни дела? Гладен бях, нахранихте ме. Болен бях, посетихте ме. Странник бях, приехте ме. Затвора бях, посетихте ме. Това иска Господ от нас. Това иска. Това иска. И тогава тия праведни дела ще бъдем облечени с тях. Пълно е с хора, които се намират в окаяно състояние, самотни, самотни, болни хора, каквато е Валентина и други. Тая Валентина много упорита, постоянно. Абе, щом се смири, значи тук ни учи Господ с тая жена. Щом се смири и се наведе, и нема претенции, никакви претенции, веднага почва да се надига, почва да става. Щом навири глава и почва да се кара с нас, пада и се сховава. Не може.
смирете се, за да ви въздигне Бог. Възгордеете ли се, ставате врагове на Бог. Защо? Ние не сме врагове. Бог си ли е пак наш баща, ама като се възгордеме, какво прави той? Ми плесне ли малко, за да се смирим. И тук стават хора и пишат бележки. Господ да ми помогне да се смирим. И брат Димитър ги чете и вика, е смири се да, е ми смири се. Защо Господ да ти помогне да се смири? Как ще ти помогне? Ми като те шамароса и се смириш. Тогава се смира. Ми смири се предварително, кажи, нищо не съм. Господи, благодаря ти, аз съм едно голямо нищо и ти ме благославаш и ме водиш и умря за мене. И се смиряваш, мираваш се. Не се перчиш на другите, че аз съм от най-великата деноминация. И какво това като си от най-великата? Най-големата и велика деноминация имало предатели. В най-малката деноминация пак има предатели. Никакво значение не има. Добре, извинявайте, че се разпалих. Сега, има ли? А, има други откровения. Така. За изцеление на различни болки. Започва се с Псалом 22. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Застопяване на ракови образования, покаяние. Славка. Да, сигурно е за нея. За психично насилваните. Чувам наследствена обремененост. Ама чакай, аз за Славка нищо не добра. За покаяние. А, покаяние. Покаяние. Пълно покаяние, помирния договор. А за психично болните наследствена обремененост. Той за туморните също има наследствена. Психично болните има наследствени обременявания. Сега казвам и примери, където се подобри някой психично болен, прибере се вкъщи и се влушава. Влушава се, защото има родители натоварени. Много е трудна работа. Има родители атеисти, има родители антихристи, безбожници, богохулници, какво да правят? Те са им роднини. Те са им роднини, трябва да ги търпим. Е, лесно ми е да го кажа, нали, за тия, които страдат. Те си знаят. Добре, по-натам. Така, за дух на левкемия виждам една стойка и едно шише банка с течност. Светла течност. Сега просто ми дойде живата вода. И от банката тече по маркучето и трябва да се влее някъде, но само виждам част от маркуча, банката и стойката. Това вижда. Живата вода. Теномощно. Тая жива вода е Божието Слово. Нали? Теномощно слушай, чети думите, които ви говоря, имат дух и живот и така. Само, че не може да е лошо, защото си на работа, как? Там няма как. Но и там мисли върху Божието Слово. Така да Бойка, пак началото на 22-ри псалом, пък и целия, и първи псалом също. За брат Христо и за мен, за освобождаване от лъжливи духове, виждам един войник облечен в униформа и метнал пушка на дясно рамо. Божието всеоръжие, миналия път говорихме за Божието всеоръжие. За брат Димитър, за пълно възстановяване, виждам една бяла кола, обаче фаровете й примигват. Ту единия свет и ту другия. Не знам, какво ще рече. Ами не знам какво означава това примигване. Трябва да запали фаровете. Да синхронизира работата. Да. Така, за дрехите. Значи виждам колелата и веригата на танк, които се въртат и колелата и веригата. Само веригата и колелата на танка. Святия Дух действа върху дрехите,
приемете ги с вяра. Ама като ги занасяте на хората, им казвайте, благодарете на Бога. Благодарете на Бога за тия дрехи и с благодарност ги приемете. Психично болен човек, той не знае какво прави. Той не знае какво. Те ги водят нечисти духове. Това са паднали ангели. Те са вързани тия хора. Защо са вързани? Ма първо, защото не ги кръщават. Защото не се кръщават младежите. Не се кръщават. И вместо да бъдат църквата, ама виновни са бабите и майките. Защото не водят децата още от манички на църква. Да свикнат църквата. Да търсят църквата. Ами и нека повярват, па те да се определят. Ето, един пастир от Баптистката църква, си митлили долу беше, къде беше, голем пастир. Ами сина ми нека се определи. Сега сина му пише, дали пуши, пие и казва, не ме интересува, нема се кръщава. А той е много запален пастир. Ми той да си се определя. Ами как той се определя? Той се определя, ама ти го води, учи още от маничко, чети му Евангелието. Давам го за пример брат Димитър, аз съм ходил два пъти от него или от брат му. Децата, всички заедно, Евангелието се чете, молят се, коментира се Словото Божие, молят се и си отиват да се легнат. А вие правите ли го това? Всека вечер. Кой? Само ти, един. А, още едно. Още едно. Еми тия деца... Правете го, правете го, защото интернет, телевизора седат по цели нощи. Мачове, сега и аз ги гледам мачовете и минава топката между две греди там. И целият стадион реве, ама ребът, ама сълзи, ронат, ама ре, леле, и това е, те си разсипат на здравето тия хора. Но те си разсипат психиката, ребът, ребът, че ония победили, един гол, един гол и готово. А па другите скачат до небесата, че са спечелили. Голема работа, голема работа. Еми това е. Там сигурно е сборище на бесове. Еми то е там е сборище. Наистина по стадионите, кой знае какво е сборище от бесове? За да ги карат да палат там, да трошат, да това, какво е това? Добре. Брат, има ли нещо друг? Друг некви? Некво откровение? Видение? Няма. Брат Димитър заправя. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Взедаме книгата Откровение. Цяла седмица мислех да дали съм мине 10-та глава или сега ще кажем 11-та или 10-та. Помни дали ви е. Но ще минем 10-та глава и след това ще минем и 11-та. И видях друг силен ангел, който слизаше от небето, облечен в облак. На главата му имаше дъга, зато му беше като слънцето. И краката му като огнени стълбове. И държеше в ръката си разгъната книжка. И като положи дясната си нога на морето, а лявата на земята, извика с висок глас, като когато река е лъв. И когато извика, седемте гръмове издадоха своите гласове. И след като седемте гръмове издадоха своите гласове, аз щях да пиша, но чу глас от небето, което каза, запечатай това, което изговориха седемте гръмове. И не дей
го описам. И ангела, когато видях да стои на морето и на земята, издигна десницата си към небето и се заклева в живеещия до вечни векове, което е създал небето и земята и всичко, що има в нея, и морето и каквото има на него, че не щеше да има вече бавене, но че в дните на гласа на седмият ангел, който се приготви да затръби, тогава щеше да се изпълни тайната на Бога, което той е благовестил на своите слуги и пророците. И гласът, който чух от небето, проговори пак на мене, като рече: иди, вземи разгъната книжка, що е в ръката на ангела, който стои на морето и на земята. И отидох прочие при ангела, да му рекох да ми даде книжката. И каза ми: вземи я и изяж. И в корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И като взех книжката от ръката на ангела, та изядох. И в устата ми беше сладка като мед, но когато изядох, коремът ми се вгорчи. Тогава ми казвам: трябва пак да пророкуваш и за много люди, и народи, и езици, и царе. Амин. Извинявай много. Коя глава беше? Десета глава. Десета глава. Цялата? Цялата. Тези 11 стиха. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ни дава, да се получаваме от него. Молим очи благи, разкрива ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Той е възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете престъплени. Той умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъплени, а възкръса за нашето оправдание. Възнесе в слава и царува до вечни векове. И ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. И ти се молим, Отче благи, ръководи нашите размишления със Святия Дух и онова, което научим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Това молим в името на Христа. Амин. Да, Господи. Друг ангел. Ангелите са на небето и според някои люди те подготвят обстоятелствата, чрез които се развиват събитията на земята. Апостол Йоан е на такова положение, че едновременно наблюдава какво става на небето и същевременно може да хвърля поглед какво става на земята. На такова положение се намира. И казва друг ангел, това е вече, може би, един ангел от висок ранг. Той има приличие на Божия син. Около него е дъга. Тази дъга беше около престола на Бог Отец, на старият подвин. Неговите крака са подобни на Христовите. Някои мислят, като взимат тези думи, които апостол Павел употребява в своите писания, че има 9 ангелски чина.
сили, власти, той ги употребява в своите послания, сили, власти, казва, престоли, господства, и като вземе ангели, архангели, херовими, серафими, всичко стават девет ангелски чина. Херовимите имат идеални имена, обаче някои използват тези апокрифни книги и там се споменава за някои, някои имена са дадени в Евангелията. Име Михаил, Гавриил, Рафаил, след това има Салатиил, Варахиил и така нататък. Това са тези девет ангелски чина. Има не виждам. Тук този ангел, който не ни се казва какво е, дали от архангелите или от херовимите или серафимите, но изгледът на лицето му е много възвишен и същевременно той е от такова естество, че държи книгата, обаче тази книга е отворена, не е запечатана. Онова, което се дава от, на апостол Йоан, и че той трябва да пророкува, но това, което се става, ще бъде известно на людите. Няма да бъде скрито. Но не му се казва, че трябва да пророкува за всички народи, за всичко, което засяга земята. И какво? И морето, човеците. Ангелът е стъпил едновременно и на морето, и никак, другият на земята. Земята, това е местото, където людите живеят, но символа на морето е символ на народите. И от народа излиза, от морето излезе друг изварник, от народа излезе еди какво се, от морето излиза. Морето е символ на народът, който се вълнува от грехът. И така, какво ни се казва? Тайната, която до този момент е скрита, вече е разгърната. Книгата е разгърната от три. И каква е тайната? Че всичко онова, което е създадено, се трябва да се поклони на Бога и да изповедва Неговото име, защото Той е създал всичко. Какво символизира тази разгърната книга? Какво казва ангелът на апостолът? В устата ще бъде сладка като мед, но корема ще ти се вгорчи от резултатите, които има да стават в тази земя. Сладко като мед е Божието Слово. То трябва да се поглъща от човека. Божието Слово. Псалмопевецът 19-ти псалом казва, че е сладко като мед и като капки от меден напита. И Господ иска да се храним с това Слово. То е Божие Слово и то ни е дадено да знаеме нещата, които ще стават. Те са дадени в Божието Слово. И затова ни е дадено. Има един проблем за човеците. И то е, че ние малко четем Божието Слово и малко размишляваме върху Него. Малко размишляваме. Ние смятаме, че да го четем е добре, но Бог иска да размишляваме върху това Слово. Защо? Когато размишляваме върху Божието Слово,
ние даваме възможност на Святия Дух да действа в ума ти, за да ни разкрива нещата в Божието Слово. Затова Бог заповядва още в Стария Завет и четем в книгата на Исус Навин. Като Бог казва, тая книга на закона да не се отдалечава от тебе. И слушайте наставлението. Не казва да я четеш. Да размишляваш върху нея деня и нощта, за да имаш успех. Това е, което Бог заповядва. Защо? Там е възможност този, който писа Словото, а това е Святия Дух, който е ръководил светите човеци, са писали тези пророчества, да действа в умът ни, да ни разкрива нещата. Що се оплаквате, че не избирате Божието Слово? Нали твърдите, че сте кръстени със Святия Дух? И това още в първата глава на книгата Причи, там към края на първа глава, какво казва Бог? Ще излея от духа си и ще направя да разбирате Словото. Как ще разбираме Слово? Като размишляваме върху Него. Какво Бог казва? Защо го казва? Това отнася ли се за мен, за други дали се отнася? Какво мога да науча от това Слово? И ние виждаме, че много християни не размишляват върху Божието Слово. Сега ние сме във века на Словото, което е отклонено от извора си. Люди, които се водят от своите разбиране за Божието Слово, а не онова, което Бог казва в Словото. Резултатната е свободната критика. И аз се очудвам едно нещо. Всички човеци, каквото и образование да имат, са съгласни с едно, че човекът е ограничен в своите виждания. Всички. И сега се задавам въпроса, е този човек, който е с ограничени възможности в своето, почва да ни казва какво е Божието Слово и кое не е Божие Слово. Той е критикът, който определя кое е Божието Слово и кое не е Божието Слово. Точно това правят новобогословите. Те определят кое е Божие Слово и кое не е. Ами човекът е ограничен. Той е съгласен с това. Но този ограничен човек почва да ми казва кое е Божие Слово и кое не е Божие Слово. И сега искам нещо да разберете. В Библията всеки едно семейство, всеки един род се смятат, че са брата и сестри. И ако ние четем откъслящо нещата, какво става? Какво каза Авраам на Лот? Ние сме брати. Какви брата са? Авраам и Лот брати ли са? Ами той казва, че са брати. Ами точно това казва. Братята ти, за Исус казва, кои е брати? Целият род са брати и сестри. И друго нещо, когато ни четем и бележки, които са дадени в Божието Слово, и люди, които твърдят неща, които са по-близо до годината на раждането на Христос, имат едно виждане, а сегашните критици имат съвсем друго виждане, но ние се свързваме с тези съвремени, а тези древните люди не ги бяха, те са вика на едно време. И едно време той е бил по-близо до Исус Христос. Имам една Библия на английски, тя е казва нова версия, но New International Version, преди
през 90-те години издавано. Един от тези професори, който участва в този превод, има бележки, давани във всеки един стих. С него се срещахме в Виена, с брат Петър бяхме заедно там на една конференция и той беше лектор там. Беше специалист по Евангелието от Лука. И втората книга – Дела на апостолите. Той се изказва последния начин. Третата книга е века тези всичките послания, които е събрал апостол Павел. И те за това съществуват и ние ги имаме, защото са били събрани от целият Адо апостол. Така са първата книга е Евангелието от Лука, втората книга е Дела на апостолите, третата книга са посланията. Той дава бележки на тези, на Евангелието от Лука и Дела на апостолите. Той е специалист по тази другите книги, други професори и дават бележки. И там е разгледан този случай. Исус и братята му и казва, това са братовчеди на Исус Христос, които тът от неговият род. Преди години, може би повече от 10 години, излезе една книга от един учен историк, който католик, той твърдеше в своята книга, че Исус в неговия род по рода на Йосиф е имал още. Йосиф имал към 6 души синове. И едно нещо ме учудва друго. Онова, което пише за Исус, че е сам, и онова, което пише за Дева Мария, че само Исус е родил, а не друго. Съвременните християни не го приемат. Обаче онова, което казват, искат да принизят Исус Христос да бъде наравно с другите човеци, го приемат. Защо става така? Духът действа. Духът на Антихрист. Да се принизи Исус Христос, да стане като другите човеци, той е не един като нас. Верно, че е като нас, но не е като нас. Той е като нас, но не е такъв, какъвто съм аз. Той е Божия Син. Той е извън моите възможности. Той е извън съвременния свят. Той е Божия Син. И какво четем в посланието на апостол Павел към филипените? Смири себе си. Какво разбирате ви от това? Стана като слуга. Отказа да държи равенство с Бога Отца. Защо? Ако той се отказа от славата. Защо? Защото с славата той не може да общува с нас. Защото славата, Господне, от такова естество, не знам дали се размишлява. Какво мислите? Какво е Божията слава? Какво каза Бог на Авраам, на Моисей? Не можеш да ме видиш. Няма да останеш жив. Това значи, ако Христос беше със славата тук да увижда човеците, че той не е като нас, ами няма да останем живи. Защо? Защото всичко това, което е материал, изчезва. Именно това се страхува пророк Исаия. Видях Господа. Горко ми вика. Основната идея в книгата, думата на употребена от пророка Исаия казва, изчезвам. Свършено с мене.
нямаме. Защото дошъл в този присъс Бога. Изчезвам, горко ми, свършено с мене. Това значи Божия слава. Допирът с Божията слава е от такова естество, че всички материални неща изчезват. Това е когато се яви Божия Христос в своята слава, какво пише апостол Петър. Второто послание, трета глава. Стихиите се разложат. Всичко се разлага. Материята се превръща в своето първично състояние. Елементите ще се разложат. Няма, всичко изчезва. Точно това казва свършено с мене. Изчезвам. Това е Божията слава. И Христос остави славата си, за да бъде като един от нас. За да може да общува с нас. Ама ние не искаме да приеме това нещо, защото ни харесва това, което съвремените богослови, които не вярват в тези неща, ни казва, Христос е като един от нас, Дева Мария е като нашата, както сме и ние. Не е така. Размишлявай върху Божието Слово. И Бог повече да ти открива нещата. И като размишлявах я него, викам, защо става така? Защото людите се възгордяват от своето знание и смятат, че знаят всичко и може те да определят нещата. Но Словото казва не така. Господ иска да се храним с това Слово и да размишляваме върху него. Ама питайте Бога, бе. Ми питай го, говори се с него. Що не говориш с Бога? Молитвата не е само да казваме Господи, дай, Господи, дай, Господи, дай. И ние се увличим и почваме да му заповядваме какво да ни прави. После това му даваме съвет как да го направи. И след това му определено по и време кога да го направи. Молитва ли е това? Ама ние вика нищо. Молихме си, вика, ама не стана. Еми, какво се молиш? Ти смяташ, че Бог Иисус Христос има една френска поговорка Гарсон Порто, момче за всичко. Ние точно това правим Иисус Христос, че Той е момче за всичко. Всичко може да ни прави, каквото ни искаме да му поръчваме, Той да дава. Зими и изяш. Да изядем Божието Слово. Да се учим от Него. Да размишляваме върху Него. И ще бъде горчиво. Последствията ще бъдат горчиви. Защото ние ще видим, че сме много грешници. Ще видим, че вършим неща, които Бог не одобрява. Ще видим, че мислим за неща, които Той иска да не мислим. Знаете ли как се умърсява духът с нашите мисли? Не умърсяваме духът, а Бог иска да го пазим чист. Кой владее вашите мисли? Кой ви ръководи? Нали сме духовни? Какво значи духовен? Целият животът е контролиран от Светия Дух. Това е духовен човек. Живот контролиран от Светия Дух. Това е което Бог иска от нас. Той иска да ни контролира. Той. Ние да го контролим. Той да ни контролира. За какво мисли? Даваш работа на умът, чрез духът, какво да мисли. Именно това е, което каза ангелът на Иоанн. Ижи и изяш. В устата ще бъде сладко. Това е Божието. Но резултатът може да бъде горчив. Защото ще видиш нещата такива, каквито Бог ги вижда. Така. Но тук е вече подготовка за началото на края. От тук започва краят. След 10 глава каза, ще пророкуваш, защото всичко вече е открито. Книжката не е запечатана. Печатите преминаха.
това е част от второто горко. Това е, какво казва в 9 глава ангелът. Горко, горко на жителите от след последните тръбни гласове. Първият тръба мина, втората тръба и третата. И това помежда, така Господ подготви вече краят, чрез което ще се види какво има да става. И така, да се храним с Божието Слово, да четем, да размишляваме сладко като майто. Какво казва пророк Иеремия, като намерих Словото ти, изядох го. Изядох го. Това казва пророк Иеремия. Бог да ни благослови и ни да изядем това Слово. Това се сладко като майто. Да се усъвършенстваме в знанието за Господ Исус Христос и за това, което Той върши в този свят. Амин. Баща Небесен, сърдечно бе Ти благодарни за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Словото Си. Молим Ти се, ръководи ни с Духът и това, което върши в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С чедата ни, Амин. С църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин. Амин.